Здравейте, Проблеми с компютъра! 4. Вече 4 поредни пътища. Ще кажем с една дума раздел. Така чакаме няколко пъти. Вече 4. Поредни. Проблеми с Windows. Тъп Windows 10. Не мога, човек. Играем с Джуджуджи. Не. Айде. Само прави. Проблеми с компютъра. Този клип е за моят приятел Spider BG, с който не ми вярва, че съм играл с Джуджуджи в един клип. В един и клип, и епизод, и... Да, всичко. Всичко. Да, Skywars. 5pixel.net. Cosplay. И живот. Той ли вярва и сега този клип ще е за него и може да си влезна в скайпа и да му покаже, че го имам Джуджуджи. Сега ако ще правим? Ще чакаме. Проблеми с компютъра. Бак сме с X Dragon BG, обаче този път не сме в различни дни. Аз сме в един ден днеска. 2 пъти вече почваме да снимаме и не става. Проблеми с компютъра. Писна ми от тебе. Гаден компютър. Ако харесате този клип и поредичката, абонирайте се и лайкнете отдолу. Чао!